Някога, като влезе се човек в ресторанта и питаше за кафе и чай. Днес вече хората питат за контакт и Wi-Fi. Затова някои ресторанти използват иновативни методи за работа с клиенти. Точно както правят в ресторант Не се сърди, човече. Извинявайте, да ви помоля нещо. Добър вечер, добър вечер. С какво мога да ви помогна, господине? Ще ви дам 20 лева да отидете да купите две рози и да занесете на сервиторката, която ме обслужва. О, хареса ли сте, така ли? Добре, а защо само две рози? Защото от толкова дълго време не ми носи вечерята, че вече мисля, че се е споминала. Ей, много добра шега, много добра шега. Не е шега. Много съжалявам. Просто е малко нова. Доста разсеяна и болезнено тъпа. Да ви се представя, аз се казвам Георги Обядоносец. И ще ви донеса веднага това, което пожелаете. Аз толкова време чакам, вече прежеднях до такава степен, че вече не една-две бири искам да ми донесете. Направо две студени, донесете ги. Добре, разбира се, носи се. Моля ви само да бъде в чиста чаша. Окей. Какво има сега? Дайте бирата вече. Какво се чудите? Какво гледате на чуткача? Просто вие казахте чиста чаша и се чудя коя от двете беше чиста. Това вече на нищо не прилича. Аз идвам в този ресторант, само защото близо до дома. Извинявайте, аз ще спра да идвам. Това е едно ужасно място. Ужасно, отвратително място. На обяд бях днеска на обяд тук. На обяд в супата си видях хлебарка. Видя ли сте хлебарка? Да, видях хлебарка в супата. Да ви кажа, под сурдинка, вие сте късметлия. Човекът до прозореца не я видя. Отвратително. Донесете ми една паржола и... Това е. Поне не няма как да сбъркате. А, разбира се, носи се. Надявам се. Заповядайте. Хоп. Да ви е сладко. Какво е това? Тази пържола е миниатюрна. Какво е това? Миниатюрна е, да, но за сметка на това е толкова жилова, че ще я дъвчете поне 2 часа. Много смешно. Ха-ха-ха-ха, чак. Донесете ми тогава една обикновена яйца на очи. Имате ги? Нали всичко ще е наред? Няма да са развалени, няма да смърдят, няма да има мухи вътре и така нататък. Разбира се, всичко ще е наред, само че трябва да изчакате половин час, докато се приготвят. Ма как половин час за едни яйца? Може ли такова нещо? Какво ще правя аз тук още половин час, кажете ми? Какво ще правя още половин час? Ще ви кажа какво, моля ви. Какво? Ще чакате да изсъхнете, господин. Дами и господа, време е да вдигнем градуса на емоциите с горещите латино танци на страхотните танцори от Los Pambos Dance Company! Ladies and gentlemen, please welcome Los Pambos. Que la rumba caliente, yo ya quiero bailar con un quinto sabroso que sepa repicar, con mi buen tumbador que sí sabe marcar. Venga mi gente, vamos a cantar, canten sabroso para gozar. Saca tu bailadora y te pone a gritar, que no me pare la rumba pa' poder tu arañar. Toquen la rumba sabrosa para el poder.
eso en el cuero a Lola. No hay quien la pueda parar. Toquen la rumba sabrosa para no, todo el mundo. Si no sabes, no te metas. Esto es para general. Toquen la rumba sabrosa para. Уважаеми зрители, останете с нас и след рекламите, когато ще видите едни хора, които вместо да си носят работа за вкъщи, си носят къщните проблеми на работа. Веднъж Любо Нейков ни извика за събрание. Говори. 2 часа, 3 часа, 4 часа. Гледам го, Ненчо до мен заспал. Любо вика, моля се, бутни го той да го събудиш. Викам, а, моля се, ти си го приспа, ти си го събуди. Още за отношенията между колеги в следващия скетч. Жената успя да ме навие и вчера вкъщи започнахме ремонт. С какво започнахте? С псувни. Е, пак добре сте почнали. Гледай това, колега. Колега, какво става? Добър ден, нещо, няма ли нещо? Нещо, добър ден. Как сте, колега? Нещо, май не си се доспала, а? Много се напих с нощ. Годиниците ми казват, че съм прекалено беден. Е, ти не ли каза, че имаш богат дядо? Казах. И какво? Отиде и се ожени за дядо ми. Спокойно, колега. Аз пък още преди 20 години направих първата стъпка към развода. Какво направи? Ожених се. Вашето нищо не е. Тъща ми от 1 месец живее при мен. Е, нормално, колега. Жена ти какво мисли по въпрос? Ми не знам. От година сме разведени и не живеем заедно. Аз както изслушам, аз въобще не знам за какво да се женя. Е, друго си е така да има някой, така да ти изчисти, ти изпере. Да, аз ръце нямам ли си, ще се оправя сам. И някой така да ти изготви една хубава домашна манджичка, така вкусничка. Аз ръце нямам ли си, ще се оправя сам. Мак се замисля, то си трябва и полов живот. Дичай бе, ти ръце нямаш ли, се оправи сам. Да ви имам аз проблемите. Си ли стручен? Да ви имам проблемите. Аз всяка вечер слушам как някаква двойка се натиска под прозореца ми. И с нощи ги видях отгоре и двамата и ми изляха една кофа вода. Браво, колега! А, така, ама... Те не се ли качиха при вас после? Качи се, жена ми, мокра до кост. Аз затова съм щастлив, че се разведох, колега. Нямам хубави спомени от женитбата. Оженихме се... И веднага ме нападнаха, набиха и ограбиха. Ужас, колега. Кръци ли? Не бе, жена ми и тъща ми. Е, затова няма да се женя. Е, моите като ми казва, че съм беден, аз си обясних защо съм беден. Защото шефа ми е гаден. Гаден, зъл, меркантилен тип, който 5 години иска ми дигне заплатата. Е, чапа меркантилен, айде сега. Извинявай, шеф. Спокойно, аз не съм отмъстителен. Време е за работа. Айде, колега, да дойдеш с мене, да ми пребориш телбочета, да телбода трябва да ми си прибирате. Айде.
Това беше всичко от нас за тази вечер. Довиждане до следващия път, а до тогава помнете. Живеете в богат квартал, тогава когато кучето на съседа ви е облечено по-добре от вас. Обичаме ви.